Готови ли сте? Да! Започваме. Готови? Старт! Разпределяме видове триъгълници според страните. Бързо, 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 бързо. Внимателно гледате страните, какви са им. Гледайте сега. Добре. Ади, взимай някой. Сега да видим. Така, браво. Бързо, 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 бързо. Така, браво, Нади. Подкрепяме се, дечица. Някой, ако се затрудни, да не се притесни, нали така? Да видим кой отбор ще е първи, но и вярно да е направил всичко. Джудженца. Отбор Гринч срещу отбор Дядо Коледа. Така, още малко останаха. Бързичко. Така. Някой си е развалил чиксото и не се залепват. Бързо, бързо, бързо. Така. Готови ли сме? Готови ли сте? Ами не виждам строя. Бързо, бързо, бързо. И двата отбора са готови. Браво! Сега ще проверим. Първо беше отбор Гринч. Сега да видим.